Здравейте хора! Днес сметам да направя ревю на ножа ми за ежедневна употреба, репликата на популярния модел на Lion Steel SR1, а именно модела на китайската фирма Ganzo G720. Ще започна с характеристики на острието, което е с дължина 9 см, ширина 3,2 см или дебелина 4 мм, което в комбинация с някои от другите качества на ножа, които ще спомена в последствие в видеото, го правят подходящ избор не само за нож за ежедневна употреба, а освен това за нож за сред природата, както и дори за нож за оцеляване. Но да се върнем пак на острието. Както може да видите от задната му страна е изписана стоманата, от която е направено то, а именно 440C. Нареждавам стомана с прилични качества и способност да запазва остротата си. Когато ножа пристигна при мен преди около 2-3 месеца, беше с бръчно заточване до степен да бръсне без никакъв проблем, но след доста сериозна употреба от моя страна, в момента е на ниво да реже без усилия хартия. Съответно през това време острието нито потъмня, нито промени цвета си по какъвто и да било начин. От горната страна на острието има насечка за по-удобен хват, която е приятна и в никакъв случай не е агресивна. Така, нека преминем към дръжката на ножа, която е изработена от черен G10, приятно текстуриран, достатъчно дълбоко за да предлага удобен и сигурен хват, в същото време не прекалено остра, за да създава дискомфорт при по-продължителна работа с ножа. Фабрично черените бяха почти перфектно напаснати към линерите, но след 5-минутно заиграване с водната шкурка са напълно перфектно припаснати. Като стана въпрос за линерите, те не са допълнително разпробити с цел лекотяване на ножа, което в комбинация с масивното острие допринася за по-сериозната тежест от 205 грама, които може да ви се видят малко множко за нож, който да носите в дънките си, но повярвайте ми, в момента в който го хванете в ръка и усетите масивността и стабилността на изработката, просто забравяйте за допълнителните няколко грама. Задния край на ножа има разположен трошач за стъкла, който е другата причина да твърдя, че ножа е подходящ за комплект за оцеляване. Освен основната задача, която има трошача за стъкла, в случая той служи и за винт, прикрепящ клипса. На теория клипсът е двупозиционен, защото уж може да се завърти на другата страна, но практически това не е възможно, защото самия клипс е потъгъл и завъртян обратно, така че да го пригодим за левичари. Той застава под някакъв абсолютно неадекватен ъгъл спрямо дръжката на ножа и това го прави доста несполучлив, на практика неприложим. Но както да е. Относно заключването, както навярно сте видели, то е типичното за китайската марка Ganzo Axis Lock, което се определя като сигурно и здраво заключване, и което всъщност е единствената и основна разлика между Ganzo и оригиналния Lion Steel, който е с Linear Lock заключване. В затворено положение острието е почти, ако не и перфектно центрирано, което се дължи главно на техническата спецификация на Axis Lock. Така, в заключение ще кажа, че аз лично съм доволен от ножа, който е способен както да нареже доматите ви за салата, така и да сече. Да, да сече. Пробвал го. Благодарение на тежестта си и специфичната форма на дръжката, хванат по този начин, ножа се сече без проблеми. Та за цената си от около 30 лева можете да получите един много сполучлив нож за ежедневна употреба и дейности сред природата, по модел на Lion Steel и доизкусен от Ganzo. Така, това беше всичко от мен. Ако ви е харесало това, което правя и с което се занимавам, може да ме подкрепите, давайте ми лайк на видеото. Освен това може да се абонирате за канала ми, ако искате да видите още много подобни клипове. Чао от мен!